Добре, си взял кафит. Както се вижда, доста добра, доста голяма зала. Това е само първият етаж. Какво правя днес? Правя гърди. Това е първото упражнение. Play loaded bench press. Нещо имитация на bench press. Само че е на машина. Сега има на помпане, което е доволно. Ще минем на следващото упражнение. Горни гърди. И после правим шнурка.